И какво става, хора? Аз съм Турбото и днес ще ви покажа един клип. Клипът е взет от стрима вчерашния. Направихме една игра на OG Fortnite. 30 хикс килове, не знам, ще видите, останете в клипа. Играта се получи супер интересно, наистина. Стримам всеки на 2 до 4, от 7.30 до към 12. Ще оставя линче долу в описанието за Twitch канала ми. И да, харесайте, абонирайте се и насладете се на клипа. От кога мога да видя лилаво SMG на земята, по принцип? Моля? Лилаво SMG на земята беше. То кое SMG? Оно и старото или новото? Старото. Бас. Добре сега. Защото и новото, брат, дори да е най-силното, то пак е в полза отколкото старото. Как лагва тази игра след като... Да бе, след апдейта лагва, брат. И на мене ме те. Какво Съм се става? оптимизирал, твикнал компа и то пак лагва. От апдейта е нещо. Трябва да се оправи сега след седмица, нещо такова. Сега на мен не ми лагва FPS, лагва ми просто не чувствам добре играта. Не, пинга ми е проблем. Мисъл... Не ми дропва FPS, ама... Пинга нещо ми е много висок. За тебе знае. Да. Това звезда. Защото има капан. Ето е как не те шибна, вот. То не го шибна. Той е наш. Не е наш трап това. Бе, не е наш трап, бе. Шибна. Видя ли, че не е наш трап? Наше бе, наше. Два манок. 30 лайт на тоя. Двама съм нокнал, един е на 30 лайт. Не е 30. Къщата обаче. Спомнете по къщата, че са реснат май. Резкат. 30. 30 лайт. Патрони, някакви патрони за нещо. Чакай, виждам, чакай съм. Един долу. Заклям се, брат, ще ги свърлим тия слушалчите много. Не бей така. Абе, брат, нямам патрони. What? Не бих ли ги забрал, добре. Тридесет лайт. 35, двама дета. Жарът къде говори, бе? От пирата. Не, си има един тук да знаеш. Къде има? Ето, зад мене. Фак. Дет? Дет? Тебе, не убирай всичко, аре помогни ме, тъп ли си бе, брат? Какво Къде са? убираш, брат? Той сега умре. Да, брат, Мишот. Откъде ва трепят, бе? Те от тук. Аха. Аре, тук, бе. Ако искаш ме дигни. Заводи ме дигни, че. Дай. Ча малко. Имаш патрони за помпа, че ми трябват. Ти имаш ли някакъв хил? Мерси. Нямам. Ах, майка ти да е бал, умри бе, 66 каска лайт. Ще го финишната успея, брат. Някой хил нещо има ли?
Аз имам. Има хилд, къде също фърва. Не, това с бандаж жил. Ние валят бандажи, бата. Фърляме една семенка. Още една семенка. Че аз съм направил с бандаж. Още една семенка. Имам. Хора пред нас. Още хора пред нас. Опа е там. Човек тук. Браво. Опита ми с кар не го коментираме, защото е... той тук го би. Още хора насам. Ей! Божарче, дигни ме. Ево. Да, татък. Диги. 4. Пятнайсет лайт на един е там. Дете един. Помощ! Там с карта. Помощ! Не знам. Че е много спешно. Помощ, защото си е вал майстор. Тук съм. Къде са? От всекъде страни, по принцип. Дет! Има един е там. Дет. Всичките ли убихме? Да. А? Да. Добре, браво. Нещо ме втича, няма ли да. Къде бе? Чакай бе, то горе. Аз горе толкова го убих. Къде го убих това? Оп, хора е там. Нагоре. А? Още нагоре. Дет един е там. Да, като Чупете дървото, ако можеш. 3-6 лайт. Чупете се хилнат. На едно. Да, аз паднах. Дали? Ето къде съм го убил. Така хубаво на чаката се става. 23 бяла. Взимай тук каквото искаш. Хора.
36 лайв. 35 лайт. О, Боби ти в петък към колко са си идвали, бе? не знам. Хелп. Хелп. Да, се има хора, ти да си. Другия тук е на едно трябва да е. Не умирай. Не умирай, имам 18 кила, брат. Браво. Елай. Ела, бързо. Не бе. Вие сте климат. Да. Аре, бе, вот. Чай, тук съм. Къде са, бе, верно? 35 на едно кръв. Ще се направя 20. Айде, бе! Айде, нашите! С колко кила? Ама Общо? съм 20, бе, 30 и нещо. Аз съм 19. 35, бате! Баси майката! И това беше от клипа, хора. Ако ви е харесал, пръснете лайк бутона, абонирайте за канала, защото ви предстоят още такива мащабни видеа. Това ще така, като лека загрявка. Да, последите в Twitch, стримам всеки ден. И това беше от мен и очаквайте по-хубави видеа. Чао, следващия път.